Здравейте, аз се казвам Ивайла и днес ще покажа какви бомбони ми купи мама от Lidl. Така, да започваме. Това е първото ми бомбонче, сандвич. Има го и по единично в магазините, но аз реших да си купя. Ето, такова малко пакетче с печеница. Ето това картинката. Фирмата. Ето бомбонки с захар. Нещо като бобчета. Ето. Това са колички. И тях има същите в магазините. Ето тази една много хубава крабичка. Отзад. Пак такива бобчета. Още два сандвича. Тук отзад. Още два сандвича пак. Още една крабичка. Тук пак отзад. Меченица, ето картинката. Пак меченица, ето ги. Имам няколко. Това са елфчета, ето виждате. Те картинката на елфче. Колички. Опа. Много вкусни колички. Мисля. Малинки. Или горски плодове, може да се каже. Бобчета с захар. Жарени са. Елфчетата, които ви показах преди малко. Това е пакетчета горски плодове. Ето така отзад. Колички. Меченица. Бобчета отново. Захарни. Елфчета. Меченица пак. Не, елфчета. Елфчета. Ето ги меченица. И последните два пакета меченица. Както казах в началото, може да си ги купите от Lidl. Ето как изглежда опаковката. Ето ги опътванията. Те са 425 грама. Ето вижте тук. Това беше когато пак направя клипче. Ако много ви е харесало, слагайте харесвания в коментарите. Чао! Обичам